самота кожна спринцовка. Същата бален, еднага бален, плюща галаша с братче на Гошо. Карам чисто ново, Орео Корса. Скъпсах опът, купих от зеленчуковата борса. Оригинално продадения карти, имаше и бонус, кило домати. Тавана черга, стъклата джуп, музиката сватба, ял съм вотър. За всичкото роми, които танцуват, да запалим гъчак, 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 да запалим гъчак. За всичкото роми, които танцуват, да запалим гъчак, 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 да запалим гъчак. Леко намирисвам конкретното разстояние, въобще не ме е без за вас, нямам обоняние. Стоп! Сега малко биография. Едно време бачка да детска порнография. Аз съм Джонеш на Максуда Газара. Държа третото Сергия на пазара. Гач на Гергана, вибратор на